Проект «Модернизиране на индивидуална практика за специализирана медицинска помощ по акушерство и гинекология» Т. Мария Иванова, град Крумовград, е финансиран чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група общини Момчилград и Крумовград по мярка 6.4.1 инвестиции в подкрепа на неземеделски дейности от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. Акушеро-гинекологичният кабинет на доктор Иванова успешно работи по профилактиката, ранната диагноза и своевременното лечение на редица гинекологични заболявания. Извършва дейности, насочени към майчинното здраве, диагностика и наблюдение на бременност и наблюдение на плода, рутинно акушерство. Предмет на проектното предложение е закупуване на модерно медицинско оборудване, висок клас ехографска 4D система. Инвестицията значително ще подобри специализираната медицинска помощ по акушерство и гинекология в община Крумовград, като ще позволи извършването на 3D, 4D ултразвукови изследвания, в това число проследяване на бременността, извършване на високоспециализирани ехографии за фетална морфология на бременни и ултразвукови гинекологични изследвания. Общата стойност на проектното предложение е 99 885 лева и 35 стотинки, от които 74 914 лева и 1 стотинка безвъзмездни средства и 24 971 лева и 34 стотинки собствено финансиране.